Последният чужденец, който трябваше да се върне от ваканция и да се присъедини към подготовката на ЦСКА, вече е в България. Това е нападателят Мишел Платини, който от утре ще се включи пълноценно в тренировъчния процес на червените. Платини кацна тази нощ на летище София с полет от Париж. Това се случи малко след 3 часа сутринта, с което бразилецът избегна мъглата на летището, която отмени голяма част от сутрешните полети. Именно заради часа, в който Платини се прибра в България, Милен Радоканов му даде почивка днес и не го използва в заниманието на отбора. Утре Платини ще мине на медицински тестове в последната група футболисти, която трябва да се яви в Дианабад. Всички останали чужденци на червените вече се прибраха и водят пълноценна подготовка. Това са Килиан Шеридан, Джузепе Акуаро, Маркиньос, Фабрицио Грило и Лукас Трекаричи. Петимата вече тренират с отбора на пълни обороти. Холандецът Грегори Нелсън също е в България, но той все още не може да води пълноценна подготовка, тъй като се възстановява след операция. Тази сутрин старши треньорът на червените отново заложи на заниманието, което проведе и вчера. Футболистите пак бяха закачени за новата система за сърдечен ритъм, която използват вече на българска армия. Играчите трябваше да поддържат ритъм непрекъснато в рамките на 40 минути. По-голяма част обаче показаха, че са в добра форма и упражнението не ги затрудни особено. Старши треньорът на ЦСКА Милен Радоканов пък ще заложи на упражнения за обща физическа подготовка по време на следобедните занимания на отбора до края на тази седмица.